Извади сланината, яде и си замина, без нито черешките да види, нито миризмите да усети. Кокали въз небето да хвърчали. От тогава все си ме чувърка тая работа с кефа, та веднъж рекох да попитам и Кира. Ти, другар инженер, често ми казваш да си гледам кефа. Какво е кеф? Ами какво? Да се наспиш, на кино да идеш, можеш и билот да чукнеш, ама ако има с кого. Това е кеф. Да не те закача никой за нищо. Вятъре, казвам, твоя кеф. Той кино, дето всяка вечер ти го зяпаш, знаеш ли какво е? Все едно зехтин през стъкло да топиш. Хубаво е онова кино, дето ще си го аз правя. А това да не те закача никой, то е смърт. Естествено е да се пенсионираш и да не те закача никой, казва ми Киро. Да си почиваш. Не е естествено живия човек да го не закачат за нищо. Има ли в природата пенсионирана лисица? Няма. Няма и да има. Чули си да има пенсионирани орли? Да насядат край гнездото, омарите да им подават в устата мишки. Орелът си не хвърчи, докато изпусне последния си дъх и тогава пада на земята. Разправих на Кира какво ми се случи веднъж на бялата вода. Пладнувам с овцете и си дялкам под една борика. Слушам по едно време нещо зафуча. Гледам орел. Слиза от към персенг надолу, все по-надолу. Профуча над мене и туп паднат зад бориката. Скочих и го намерих на поляната, разперил. Ей, такива крилища! Без рана, без дупка, мъртъв. Умрял, както си хвърчал. Той казвам, сине, истината. Да умреш, както си хвърчиш. А ти си ме затворил тука като в кафес. И това ми се щеше да му кажа, а го сдъвчих и глътнах. Да си взема очите и да бягам. Пръст ми се иска да подишам, рохкава и топла, жива пръст. Кирчо, заминавам си в село. Дърветата, Кирчо, се пресаждат и пренасят докато са млади. Ти ме доведя в града, насъди ме, дето се вика на стари години. Ала коренче си нямам, сине. Корена ми е в село, та отивам да си го намеря.